И ко става, хора? Аз съм Джилфин и днеска, както виждате, сме в Майнкрафт. Както сте видяли под заглавието, днес ще ви покажа как изглежда моята къща и също на Hero Warden в моя сървър. Например, Хаос Тур на моята къща и на Hero Warden. За съжаление, Hero Warden няма да е с нас днес, защото има малко работа. Но аз ще ви покажа неговата къща. Така че, нека да... Ейш! Да, нека да започвам. Но преди това... Чуй ме. Ако гледаш това видео, защо още не си се абонирал? Или защо не си лайкнал видеото? Не. Просто абонирайте се. Така, хора. Така. Сега ще се обърна, зад мен е моята къща и ще я видите отвън. Моля ви, не ме съдете. Просто опитах нов стил. 3, 2, 1. Да, изглежда малко грозно. Съжалявам. Но рейтвайте. А това нещо, чудите се какво е, ще разберете, но после. Така, нека първо да минем от тук, където е моята ферма. Имам 3 кокошки, 2 крави и 2 овце. Така не ми питайте защо нямам прасета. Не съм убивал никой. Не ме съднете. Така. Ето така изглежда от вътре. Малко по-добре отвън. Не, изобщо не мисля, че малко по-добре отвън. Тук мога да си гледам животните с моите неща. Crafting table, печка. Сега ето тази картина. Сега нека да видим втория етаж. Ето още една картина. Още декларация. Това е моето куче. Още моите неща. Леглото ми. Както става нощ, нека да заспим. Ей ти! Чуй ме сега! Днеска почва Игри на волята. Ако искаш аз да направя реакция на първи епизод на Игри на волята, абонирайте се за моя канал. Лайк и ако стигне поне 5 лайка или само да се абонирате, за да стигнем поне 20 абоната или просто да се абонира един човек. И тогава ще пусна реакция на Игри на волята. С това очаквайте. А сега продължавайте с това видео. Да, това е втория етаж. Сега нека да ви покажа нещо тайно. Казвайте на никой. Виждате ли ето тази картина по стълбите? Да. Тайна стая. Може би било много отвън и от първия етаж и от втория. На мен е 100%. Тук имаме си вечна вода. Имаме си тук, за да се печем родите. Имаме си тук диванче. Тук е по-комфортно. Но сега нека да ви покажа Нина. Тя не е украсена, но скоро съм не я правил. Така, нека да видим коя минаше да започнем.
онче, бонче, щупено пиронче, риба, штука, маха се от тука, отивай на буклука, да ядеш памука, корабите спряха, чичо капитана. И тази. Нека да видим. Сега да ви покажа. Тук съм изкопал малко руди. И тук свършва, да. Не, тук няма много. Сега ще ви покажа другата, дето е по-интересно. Така, сега виждате какво е това. Тук има вода. Сложих си я. Тук има още. Скачам долу и ето тук. Слизам надолу и се търся руди. Това е моята мина. Сега нека да се върнем. Ще се върна, когато отново скача горе. A few moments later. Хей ти, ако не си гледал моето мило видео, веднага отивай да го гледаш. Играхме с Hero Warden и Bobby 99 in the Forest. Стана много яко. 2000 years later. Има последно нещо, което трябва да ви покажа в моята къща. Така, връщаме се ето тук. И виждаме ето тази картина. Но... какво е това? Тук си държа моите съкровища. Да, в този сервер намерих само един диамант. Но преди малко играх и намерих този диамант. А сега, ето тук, най-важното. Талисмана на къщата ми. Но това е моят талисман на къщата. Да. И това беше от моята къща. Сега нека да видим и къщата на Hero Warden. 2 hours later. И така, в момента съм зад къщата на Hero Warden. На 3, 2, 1. Да, 100% неговата къща е по-добра от моята. Ако се чудите още това къде е, това е отдето минавах от тук от картината. Идвах тук надолу. Да. Но... да, на Hero Warden е по-яко. Нека да видим отстрани. Има ограда. Има две кучета отвън. Така, нека да видим тук. Има той тук. Има вечна вода. Ох, баня? Ох, кеф. Селската баня? По-голям кеф. Да. Има ферма за жито. Доста по-голяма ферма за животни от моята. Нека да видим от другата страна къщата отвън. Ето я от тази страна. Сега ето я от тази. И от последната страна. Да. И също тази да бъде. Вие видяхте. Сега нека да се качваме по тези стълби. Ето това е моя терасата. Влизаме вътре. Хубаво легло. Вече е това. Нека да видим какво има вътре. Да, това са неговите неща. Да, тук няма много неща. Крафтинг тейбъл, печки. Там да клъпа. О, да, това го знам. Сега ще ви покажа. Да, той изправи вторите. Да не е готово. Да.
Няма много неща той. Хора, тук що измислих много готина идея за видеото. Мога да се взема едно от очите на Херо и ще го скрия. Да. Той когато види видеото, тогава ще си го вземе. Тогава ще разбере откъде трябва да го вземе. Чакай сега. Чакай, ще направя вот. Да, ще прием с лоб. Като отиваме. Направихме от. Идваме при кучета. От. Еси. Напред! Може тук да го скрия, да запълня тази дупка цялата и да го скрия. Да, това ще го направя. Ох. Така. Излизам. Имам ли дърт? Не се знае, че да имам. Давай, пълним. Няма да се знае, че има. Освен ако не види видеото. Ей, що пак? Що да издам? Ти къде влизаш, бе? Ето да покажеш на полиция. Така вече няма свидетел. Не са видяли нищо. Чакай. Имам идея. Имам една идея. Чакай, отивай натам, бе. Шо не се мърда тази шурка, бе? Чакай, да. Чакай на тук. Ето. Пускам я. Чакай, ще чупя паспортка вече. Не му трябва паспортка вече. Защото ще пречи. Да не го ударя, че за да не да падне. Това е плана там, бе. Recycle all the hurt that burns from the side. That's all you'll never need. Time never waits, and you are still so lost. You got power in your eyes, get you open doors. Time never waits, and you are still so lost. You got power in your eyes, get you open doors. Ciao. Не, имам по-добре идея. Чакай, освен това.
I never wait. You're still so lost. You got power in your eyes. Keep to open doors. Са. Show lights the Купим това. way. You can Чакай, ще трябва да чупя дърс. You'll know the hurt that bursts from the side. That's all you'll ever need. I never wait. Абе, You're still so lost. You got power in your eyes. Keep to Така. open doors. I never wait. You're still so lost. You got power in your eyes. Keep to отваряме open тук. doors. Почвам. С дърт. Чакай, ще я напълня се да му е по-трудно. Make yourself clear, we may not be. О, няма достатъчно супер и става нощ. Така, Kid yourself. М, Has been said on earth can be. сега се връщам. Getting the full, but now though your pretty face can't deny. Така, Matter what you say, върнах се. eyes don't show lights, no way. Още дърт. Ако не ми стигне този дърт, Disguise, просто recycle all the ще го напълня с bursts кабелчето. from the side. That's all you'll ever need. I never wait, and you're still so lost. You got power in your eyes. Keep you open doors. I never wait, and you're still so lost. You got Ето power in тук, your eyes. където е наблизо. Open doors. Така не ми стига, ще се напълня другата част с камък. Това сигурно Hero Warden ще гледа това видео, ще се знае. Ще дойде при мен, ще ми каза за видео, сервера You're still so lost. и търси Power факт. in your eyes. Keep you open doors. I never wait. You're still so lost. You got power in your eyes. Keep you open doors. От Хаус Тур стана прямо Hero Warden. Да. You can disguise. Recycle all the hurt that bursts from the side. That's all you'll ever need. I never Ми wait. готово. And you're still so lost. You got power in your eyes. Keep you open doors. I never 6 hours later. Ми хора, това беше за днеска. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала. А от мен. Чао!